Здравейте, приятели! Днеска задачата ми беше да намеря зимни апрески за голямата, което си мислих, че ще е много по-трудно, а всъщност се оказа доста лесно. Тези, които си мислих за нея, цветните на Фродо, и идваха много детски. Нормално, полутинейджърство вече. И премери моите бели на Биленка, но не искам да й дам в никакъв случай бели, защото все пак си е дете и станаха перфектни. Тоест, за да не се занимавам с нея да обикалям, просто мерих аз по моя крак. Явно вече носим и същи номер 37. И отново Bossy.bg спасиха положението с ето тези апрески на Фродо, които са с типичната им подметка. Външно много приличат на Биленка, но тук много ми харесва пластичната връзка и това, че е с стоперче. Отвътре са си супер подплатени, много топли, водонепромокаема мембрана са и са една идея, доста от повече от една идея, по-евтини. Така че аз мисля, че точно ето тази апреска на Фродо е един по-бюджетен вариант на апреската на Биленка. Габи ще е с тях, черни, ги одобри, супер окей си и най-хубавото е, че ще държат на мръсно, когато навън има киш, има кал, по-лесно ще се почистват. Аз моите бели си ги поддържам добре, но все пак съм възрастен човек, а тя малко повече по-хаотично ходи, катерят се, скачат навсякъде и така. Но ето тази апреска с еластични връзки. Това е 37 номер. Аз съм обула и на себе си, за да покажа после как седи. Само да махна уплътняването отвътре. Много са гъвкави. Подметката на Фродо е добре познатата подметка. Тя се държи страшно добре на сняг. Аз съм имала обувки с такава подметка и смятам, че това е апреската. Лично аз се замислям и за себе си, но може би по-скоро ще си ги менкаме с Габи някой път, когато сме заедно, мога да й дам не белите, аз да взема черните, но стоят страшно добре на клипче на кръка. После ще снимам и ще ви покажа как всъщност стои. Фродо, Bossy.bg. Знаете кода, Снимотека 5%, за да се възползвате от един такъв малък комплимент от мене за вас и от Bossy.bg за вас. И така е, в София може да ги видите, има и по-големи размери. Повечето хора не носят 37 номер, нормално не са като мен. Аз съм с покажи вече детски крак и може да ги видите на живо, да ги тествате тук, да ги пробвате. Същите са като детските, само че са черни, по-изчистени. Това е от мене. Разгледайте ги на сайта, ще оставя и линк към тях. Страхотна обувката и си заслужава. Наистина отговаря си цена, качество. За Фродо съм сигурна, че няма какво да се случи. И така. Смятам, че тя вече е обувателна с едни топли зимни апрески. Чао от мене и ще се включваме пак от Bossy.bg.